В студиото, както ви обещах, е госпожа Снежана Тодорова. Добър ден, добре дошли. Председател на Съюза на българските журналисти в Република България. Не го казвам това случайно, защото вие наскоро излязохте в началото на август с една ваша позиция относно така критиките на премиера по работата на Съюза за електронни медии. А да, това беше наша позиция във връзка с неговите, според мен, доста неуместни думи по отношение на Съвета за електронни медии и на това как е нарушен етичния кодекс. Кодекс, да. Знаете, че ние имаме такава норма на саморегулиране, журналистически кодекс. За съжаление, в това негово изказване бяха допуснати много сериозни грешки, смесване на понятията, непознаване, и е много тъжно, че министър-председател може да говори по този даже начин. Даже каза, че СЕМ не си вършат работата, а неговият председател, председателя на СЕМ, не е за това място едва ли не. Да, не би трябвало министър-председател да се произнася и то без да познава добре статута, задълженията, правата на членовете на СЕМ и на председателя. Какво могат и какво не могат. Всъщност това, което той така в изказването си постави към тях като изискване, това нарушава техния статут и те не би следвало по този начин да действат и да работят. А освен това, неща, които бяха посочени в така, като съществуващи в журналистическия кодекс, кодекса на журналистическата етика, също не отговаряха съвсем точно на истината и на тези постулати в него. Така че би трябвало, когато се произнасят по и то човек от важна държавна позиция, се произнася по тези въпроси, би трябвало поне да познава документите, журналистическите правила на работа. Така е, но ето вие излязохте с доста сериозна позиция, обаче аз не видях, тъй като през това време бях в годишен отпуск, не видях позиция на нашите колеги, на журналистите, по повод това, което е казал министър-председателя. А то касае всеки един от нас. То касае всеки един от нас и това вие поставяте сега една друга тема за мястото и ролята на журналистите и на медиите в днешния ден на България. Когато се спотайваме, когато не смеем да кажем и да покажем кривиците и да кажем истината, това не е добре за българската журналистика и не е добре за нашето общество. Ние с вас многократно сме говорили, че журналистиката работи в интерес на обществото, а обществото има интерес да научава истината, не да бъде заблуждавано и манипулирано. Обаче той продължи с коментарите за независимия медиен регулатор и следващи дни. Да, за съжаление, имаше доста критика към независимия медиен регулатор, имаше критика лично към председателя, но когато никой не е така освободен от правото на друг да бъде критикуван, но тази критика трябва да бъде обективна, трябва да бъде съобразена с спецификата на работата и на изискванията, които институцията поставя пред съответния служител. А в случая, за съжаление, имам усещането, че се правят някои така неуместни критични забележки с цел председателя на СЕМ да напусне, защото вероятно на някого пречи нейната позиция, обаче, когато нейното има, мнение. Да, когато има съпротива от страна на журналисти, спомнете си какво стана със случая Силвия Великова, колежката ни от Националното радио преди време. Да, аз си спомням много добре, защото и Съюза на българските журналисти бе един от участниците в защита на Силвия Великова тогава преди време. Участвахме в протеста пред Българско национално радио, защото смятахме, че така опита тя да бъде освободена от работа в случая беше абсолютно... Това бяха едни градинки, едни разговори. Да. Беше недобре за българската журналистика. И пак казвам, ние защитавайки професионалните права на колегите журналисти, ние всъщност защитаваме правото на обществото да получава вярна, точна, обективна информация. Така е, госпожо Тодорова, но все пак те трябва да бъдат по-внимателни с медиите. Разбира се.
Разбира се, че трябва да бъдат по-внимателни, трябва да се говори компетентно и трябва, ако не се познават въпросите, да се запознаят. Това е най-малкото, което очакваме от хората, които се произнасят за медиите в нашето обществено пространство. Все пак медиите, независимо от това, че се говори, че са четвъртата власт, някои се опитват да бъдат овладени, да служат в интереси, не толкова добри за благото на обществото. За съжаление сте прав. За съжаление ситуацията в българската журналистика и ситуацията в нашите медии в никакъв случай не е радостна и розова. В много случаи медиите са подвластни на натиск корпоративен, икономически, политически. Вероятно по този начин се пречи на журналиста да извърши професионално своята работа. Оказвайки натиск върху него и желайки той да пише по начин, по който работодателя желая. В същност, ние с вас и друг път сме говорили колко е мъдра българския народ и нашата народна мъдрост, който плаща, да. Той поръчва музиката. И ние сме свидетели точно на това. Състоянието на медиите в много голяма степен зависи от желанията и натиска, който оказва работодателя. Слава Богу, че на мен ми се струва, госпожо Тодорова, че сега оркестъра, на който плащат, е доста малък. От наши колеги имаме колеги, хора, които наистина имат твърди и ясни позиции. Има и това е прекрасно, защото само за минута да си представим какво би се случило, ако в един прекрасен момент всички медии спрат и всички журналисти млъкнат. Да. Всъщност, именно благодарение на журналистите, нашите съграждани, нашето общество научава за всичко случващо се у нас и по света. Но все пак ние трябва да знаем, че носим и голяма отговорност. Отговорността на журналистите е огромна. Професията би трябвало да се упражнява преди всичко от хора с характери и хора, които съзнават ясно, че всяка една произнесена и написана от тях дума може да доведе до едни нежелателни последствия. Т.е. трябва да се съобщава истината. Това, което е в действителност, а не това, което някой желае. Обаче ние пропускаме и нещо друго, че като четвърта власт медиите имат една много бързо променяща се динамична природа. И не трябва да слугуваме непрекъснато на някакви стереотипи, изработени с годините и да работим цял живот с тях. Така е, но от друга страна, знаете ли, на мен ми се струва, че все пак, ако една медия уважава своята аудитория и аудиторията търси тази медия, защото знае каква е позицията на медията по злободневни теми и по важни въпроси, които се вълнуват, би следвало тази медия да запазва основната насока на своето поведение, а не наистина да е подвластна толкова на парите, на това, което на този натиск икономически, който се оказва. Така се случва напоследък, обаче някои медии така вече се вживяват в ролята си на такива, които имат власт над всички останали медии и трябва да диктуват какво трябва да се прави, а тогава няма нужда от толкова много медии. Да, и от една страна е много хубаво, че има толкова много медии, защото все пак всеки един слушател, читател, зрител може да си избере коя медия да чуе. Аз лично смятам, че това, че са различни медиите и има различни мнения, това е също добре за нашето общество. Нека да чуят различни мнения и нека сами да направят своя извод. Мисля, че не е редно да подценяваме интелигентната аудитория, която безспорно има право да получи информация и има право да се ориентира в много това е важен медийно море. Вие сте много права, защото е много важно как ще се ориентираме в тази ситуация, в която ние се намираме. Вие забелязвате, че може би от много месеци насам живеем само с скандали. Да, за съжаление. Скандали. Не само, но основното, което се коментира, са скандалите, разправи и така нататък. Скандали,
страшни новини, не просто неприятни, а страшни новини, убийства, прегазване на млади хора на пътя, катастрофи. Всичко това наистина е страшно. Не казвам, че не трябва да се съобщава. Трябва, защото но то защо е факт. Но защо трябва с това да започват емисиите? Защо трябва с това да започват? И дори ще кажа нещо повече. Защо трябва 90% от съдържанието на съответната емисия да бъде само с отрицателни събития. За съжаление, много ме боли, когато чувам мнение на много зрители, че вече те не гледат телевизия. Това го слушах по време на цялата ваканция този месец, когато бях от много хора. Да. Те не желаят да гледат телевизия. Аз се очудих, че има толкова хора, които говорят по този начин. Аз дори ще ви кажа още нещо, което мен пък ме много и разтревожи и очуди. Млади хора, които казват, аз вкъщи нямам телевизор и не гледам телевизор. Така е. Млади хора. Защото, това беше знаете за мен ли, доста това странно. Това е мое лично мнение, не ангажирам никой. Ние насаждаме някакви нагласи в хората. И когато нагласата е към страх, катастрофи, така и така и така, хората сами започват вече да инстинкта ги отдалечава от нас. Да избягват това. Да, това е първо е така. И второ, на мен ми се струва, че прекаляваме с желанието си да отразяваме еднопосочно новините. Да. Тоест, ние не даваме различна информация или в много малко медии можем наистина да кажем спазват принципа на плурализъм. Не са пристрастни към една от страните. Имам предвид в момента дори теми международни, начина по който се отразяват събитията на международен план. Еми сега, нали се говори за нови така контролни органи, ако смея да кажа, които да следят за чистотата, хайде да се изразим по-меко, на езика в медиите. За темата за български език е една много злободневна тема и много вълнуваща, предполагам, голяма част от обществото. Начинът, по който нашия красив, прекрасен, звучен език се използва в медиите. За съжаление, мога да кажа, че също в много случаи не е съобразено с литературната норма в езика, но по-неприятно е това, за което предизвика смут в обществото и негодование. Това е един опит да се направи така, че български език, видите ли, да се изучава като втори или като чужд език за тези, които не са носители на език. Това звучи обидно и кощунствено за хора, които живеят в България и които признават България за своя родина. Да. Между другото, тук искам да ви кажа, че аз съм имала по стечение на обстоятелствата контакти с много български турци, включително и такива, които живеят извън България в момента. Съвсем скоро представих една книга за Ардино. Да. Автора е български турчин от Бурса, който създава книга, написа книга «Песни за родния край» и то песните за родния край са точно за Ардино, защото той е от Ардино и той казва «България е моята родина». Аз искам да посвета тази книга на България и с изключително внимание, изключително добре бе организиран на този празник, духовен празник в Ардино. И аз искам да поздравя хората от Ардино за това, което направиха. За тази обич, с която те пресъздават красотата и днешния ден на родната българска земя. Връщам се малко към началото на нашия разговор, когато вие споменахте, че много хора вече не желаят да гледат информационни емисии. Маргарита Матанска е написала на страницата ни във Фейсбук: «Тук в Германия отдавна е така и аз в началото се чудех, но вече и аз правя така». Да, за съжаление, ние когато говорим с вас за големите проблеми в българската журналистика, аз бих искал да кажа, че за съжаление, тези проблеми не са само български. Да. В много случаи, и аз съм имала възможност в Германия да следя техните телевизионни изяви, искам да ви кажа, че има предавания, които просто не могат да се гледат. Заявявам го съвсем отговорно. Много нисък художествен вкус. Налагат нещо ненормално, те го налагат като норма. Това не би следвало да бъде, защото ние с вас прекрасно знаем, че медията има и възпитателен ефект.
Да, и не трябва това, че се обслужват определени политически цели, да се превърне това в властови ресурс на някоя медия. Разбира се, по никой начин не би трябвало да е така. Както и ние с вас многократно сме говорили, че не е редно да се спират и да се забраняват телевизионни програми. Нека зрителя, слушателя, читателя сам да си направи извода, след като има достъп до различни програми, до различни трактовки на събития. Нека да не се държим като власт, като депутати, а наистина да търсим причините, които спъват развитието на нашата страна. Обаче предстои един празник, за който сега ще ви помоля да кажете няколко думи. Това не е празник, по-скоро отбелязването на една годишнина. Много колеги може би ще ни така критикуват, но все пак Юлиус Фучик не е случайна фигура в нашия живот. Много ви благодаря, господин Колев, че ме подсетихте да кажа. Само след няколко дни, на 8 септември, се навършват 80 години от убийството на големия чешки антифашист, писател Юлиус Фучик, който, знаете, 43-та година е убит, то точно на 8 септември, но той влезе в историята на Европа с неговите прекрасни репортажи, написани в затвора. Хора, обичах ви, бдете. Да, хора, бдете, да. Всъщност, Юлиус Фучик и този ден, 8 септември, е провъзгласен от Международната федерация на журналистите за Ден на международната журналистическа солидарност. И това се случва в далечната 1958 година. Съюзът на българските журналисти, като дългогодишен член на Международната организация на журналистите, всяка година, през всичките тези години от 58 година насам, е отбелязвал този ден. И разбира се, ние няма да направим изключение и тази година. И аз използвам случая да поканя вас, вашите колеги и разбира се, чрез вас и всички, които проявят интерес към нашата журналистическа дискусия, точно на 8 септември от 11 часа в Съюза на българските журналисти в залата на третия етаж ще говорим за това, какво се случва днес с честната журналистика. Предизвикателства пред колегите в България, които искат да отразяват достойно и да отразят истината така, както те я виждат, както те я разбират и по какъв начин, разбира се, Съюза на българските журналисти може да съдейства за това. Така че аз ви каня, заповядайте. Благодаря. Това ще бъде една широка дискусия. Разбира се, ние ще поговорим и за всички трудности, проблеми, с които се блъсквате днес всички, които упражняват тази достойна и толкова красива професия журналист. Да, и трябва да говорим по-често за медийната власт. Дали не злоупотребяваме с нея в дадени случаи? За съжаление се случва и това. Е, да. Но аз дълбоко вярвам, че това не е защото журналистите искат да злоупотребя, защото много случаи го принуждават и го казват натиск. Споменахте за тази среща на 8 септември. Какво друго предстои във вашия есенно-зимен календар? Да, до края на октомври ние ще се произнесем, в смисъл ще направим своите поправки и допълнения към Европейския законодателен акт за свободата на медиите. Съществува, знаете, под няколко месеца говорим по тази тема. Правихме 3 дискусии в София и в Благоевград с участие на журналисти от цялата страна. Това е много важен документ и за първи път, подготвяйки се от европейските институции така го изпратиха предварително, за да можем и ние да си кажем своето мнение, позиции, продиктувано от желанието този законодателен акт да бъде в полза на журналистите, а не обратно. Много се надявам, че така ще се случи, въпреки че различните журналистически организации по света имат различни мнения и становища, но да се надяваме, че в крайна сметка ще имаме един документ, който става задължителен регламент за всички журналисти в страните от Европейския съюз. Така че да си пожелаем взаимно успех, да не ни ограничи повече, а да бъде наистина от полза за професионалната работа на колегите. Как се развиват нещата с договора, който подписахте наскоро с
китайски колеги. На 13 и 14 септември ще имам възможност да говоря в една дискусия в рамките на международна конференция «Един пояс, един път» и очаквам през октомври също вече в Китай да можем да кажем по какъв начин ще се развиват в бъдеще. Имаме подписан меморандум, имаме предвидени много интересни инициативи. Сега остава така да се намерят средствата и то това, разбира се, тези средства ги осигуряваме съвместно с нашите колеги от Общокитайската асоциация на журналистите. Средства, за да се реновира Дом 2, високата сграда, която се намира на спирка журналисти. Вие знаете, че тази сграда е емблема на нашия дом, международен дом на журналистите. Трябва да намерим необходимите средства. Надявам се, че ще успеем, за да може, както казват китайските колеги, всички гости, не само от България, от Китая, от журналисти, от всички страни, да се чувстват комфортно, когато пребивават в нашия дом. Така че за медийната власт, за елита и за нашата работа ще говорим в следващи срещи. Сега искам да ви благодаря, да ви пожелая един добър творчески есенно-зимен сезон и Съюза на българските журналисти винаги да бъде мястото, където ние се чувстваме свободно и той ни защитава. Благодаря ви много. Аз ви благодаря както за поканата днес да бъда при вас, така и за, надявам се, за бъдещата ни среща на 8 септември. Заповядайте и винаги сте добре дошъл при нас в Съюза на журналистите, защото, както вие казахте, това е дом на българските журналисти. Очакваме ви. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Тодорова. Снежана Тодорова, председател на Съюза на българските журналисти, бе наш гост.